Казвам се Марията Арабаджиева и съм първата жена посланник на Република България в Япония. Аз съм японист. Завърших специалност японистика през 2001 година. Випуск 95-та съм, т.е. четвъртият випуск от специалност японистика. Това, което си спомням от моите студентски години, е една малка, сплотена група от 10 ентусиаста. Всички постъпихме в специалност японистика, водени от огромната ни любов към Япония, интерес, желание да научим повече за тази екзотична страна. Изключително важно е за дипломатите и работещите в едно посолство да владеят езика на приемащата държава. В Япония още по-важно. Мога да ви дам пример. В момента в нашето посолство в Токио сме 10 служители, от тях 8 са български граждани. От тези 8, 5 владеем японски език, като 3 сме завършили специалност японистика, други 2 изучават в момента езика. Тоест мога да кажа, че 70-80% от екипът на посолството в момента владее японски език. Това показва ангажираността на българската държава да развива отношенията с Япония. В последните класове на гимназията аз вече знаех, че искам да се занимавам с международни отношения. Едновременно с това започнах силно да се интересувам от Япония, като интересът беше провокиран от японската литература. Много усилено четях в последните си години в гимназията класически японски автори, преведени на български език, разбира се. Така че когато завърших гимназия, трябваше да избирам или международни отношения, или японистика. Спомням си, че тогава специалността международни отношения в Софийския университет беше редовна форма, японистика също беше редовна форма на обучение, но се появи възможността да изучавам международни отношения в Югозападния университет в Благоевград като задочна форма на обучение и аз тогава избрах да запиша японистика. Паралелно с това и международни отношения постъпих във Външно министерство в февруари месец 2001 година. Дипломирането ми в Софийския университет от специалност японистика беше 1 месец преди това. Когато избирах специалност японистика, вече се знаеше, че голяма част от нас ще имат възможност да специализират в Япония. Това беше много важен допълнителен стимул за мен. От 1999 до 2000 година, в рамките на 1 година, аз бях на специализация по линия на Японското министерство на образованието в Осака, в Осакският университет за чужди езици. Японистиката дава усещане за общност. Ние сме една немалка група хора, бих казала. Поддържаме контакти помежду си, търсим се, работим заедно. Изключително ми е приятно, когато на 10 000 км от България се видя с колега японист или работим съвместно по някой проект. Това усещане за общност е безкрайно ценно. Много важна е основата, която ще придобием в първите години на нашето университетско образование. Затова филологията дава солидна основа, върху която всеки би могъл да се изгражда като професионалист в бъдеще. Ежедневно се сблъскваме с предизвикателства, за които са ни необходими интердисциплинарни умения. Филологията е точно такава интердисциплинарна наука. Тя съдържа в себе си лингвистика, литература, история, антропология. Филологията ни учи на познание, себепознание и познание за чуждата култура, формира у нас умения за критично мислене, аналитично мислене, но едновременно с това гъвкавост, креативност, способност за водене на преговори, диалогичност, културна емпатия. Това са все ключови качества за живота в 21 век.